Starším. Алло. Ты по северне микрофон. Ако ме чуваш, брат, ме кикни моят. Кикни он, ако ме чуваш. Я знаю. Oh, what? Брат, буквално никой не пука. Мангалка с манатарка. О, шит. Не съм направил нещо. Така... Брат, имате как се събира с толкова човека, бе, въртля? Ало? Какво? Ста? Някво... Марти, чакай за малко, съм мютвал. Е, нищо тук, говоря с Мартин, що? Е, попитам. Айде така. Ще играме ли? Добре.